церемонията следва да обявим кой е носител на наградата Менеджер на дентална практика 2011 година и статуетката Творецът. Това ще разберем от доктор Катя Славова, миналогодишният носител на голямата награда. По традиция ще го разберем от нея. О, чакай, И така, носител на наградата Менеджер на дентална практика е Дентален център на доктор Гайс. На всички, само да поправя, искам да благодаря, че ме направихте толкова млад. Аз съм завършил 1994 година, а 2000-та година съм завършил първата си специалност орална хирургия. Започвам с думата благодаря. Благодаря на екипа, без който нямаше да успеем. Благодаря на организаторите и на журито. И също така благодаря на всичките фирми, с които ние работим. И накрая, и не на последно място, искам да благодаря на моето семейство, което се съобразява с нашите безкрайни ангажименти. Сега, тази награда много ме зарадва, повече от предишната, която взех между представителите на 116 държави. Защото това ми дава в моето общество в България, между зъболекарите, едно признание, което много уважавам. Тази награда ще ми дава стимул да работя повече и да вървим напред. Благодаря и приятна вечер на всички.